Едностаен в Константин и Елена или тристаен в Кайсеева градина? Топ центъра или луксозна къща в Аспарухово галата? Добре, що в центъра? Не е ли по-трудно с паркирането? Сега. Без кола. Добре. Център си център. Локация. Добре. Където си може басейн. Едностаен в Чаталджа или четиристаен в Левски? Добре. Повечето са за по-големи апартамент. Абсолютно. Едностаен в Бриз или къща в Долна Трака? Значи преди това може в центъра, пък иначе къщата в Траката е добре. Бриз. Добре, Не е добре. центъра. Едностаен в Чайка или тристаен в Максуда? Криси, ти се зачуди, аз те видях. Ти беше на ръба. Да. Благодаря, колеги. Това е. Максуда има гледка. Точно така.